Една продукција на Давид Music Production. Поздрав за Велизар Петров и браќа Петрови. Душманите оддалече гледат, мразят, пак говорят. Зависта ги јаде одвътре. Велизар Петров е на мнението, че за завистливите няма място тука! Велизар Петров казва: ако Бог на мене дал 5, нека на вас да даде 10, но вас ще ви чувъркат моите 5. Подалеч от мене да седят злобарите, да се дават в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Фамилия Петрови са на мнение, че завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Велизар Петров казва: завиждате на всичко, Велизар Петров казва: 5 като моите понякога струват повече от чуждите 10. Защото не е важно колко пари държиш, а как ги въртиш. Някои имат много, ама не знаят откъде им идват и къде им отиват. Аз може да съм с по-малко, ама всяка стотинка ми работи. Докато другите броят, аз умножавам и накрая не се гледа колко си имал, а колко си направил. Подалеч от мене да седят злобарите, да се давите в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни? Вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Хайде, хайде! Братя Петрови викат: дразнете се още, злобата ще ви довърши. Има да се учите от братя Петрови, как да не бъдете мърши. Един от вас не излезе истински човек. Завиждайте ни, ние ще си правим нашия кеф. Братя